Твой ден продължава. Аз съм Евгений Генчев. Ще вкара ли повече ред и прозрачност в здравеопазването ни, подписаният само преди няколко дни национален рамков договор, и какви важни промени за пациентите са предвидени вътре? В следващите минути ще разговарям с председателя на Българския лекарски съюз, доктор Иван Маджаров. Здравейте. Здравейте, доброто. Изненадахте ли се преди няколко дни, когато прочетохте заглавието и чухте новината, че известни лекари са източвали здравната каса с фалшиви ТЕЛК протоколи? Тук е място да кажем, че на първо място това, тези средства се осигуряват не от здравноосигурителни плащания, а от държавата трансфер за закупуване на помощни средства. И по-коректно би било да се твърди, тъй като това беше преди да дойдат в касата това заплащане, да се твърди, че се източва държавата директно, а не здравната каса. Ако се докаже, че се източва... Ето, национална здравноосигурителна каса, ясно е, че е държавата. Това са парите на всички нас. И все пак там не са данъци, а са здравноосигурителни вноски. Които пак плащаме ние. Точно така. Не е добре това, което се чува. Аз искам да поздравя още веднъж от вашето студио колегите от Рези и Пловдив, които са проявили активност, позвонили са на пациенти и са ги се поинтересували как се чувстват, доволни ли са от услугите, които са получили от държавата. Работата е там, че миналата година беше променен закона, така щото хората, които са в неравностойно положение, имат нужда от подобни продукти, да ги получават по-бързо. И вместо те да ги получават по-бързо, това е станало повод за злоупотреба. Как и защо? Винаги, когато нещо трябва да стане по-бързо, сигурността при отпускането му намалява. То е ясно. Плюс това беше отнето от правомощията на хора, които бяха с дългогодишен опит, социалните служби към общините, беше прехвърлено в НЗОК, незнайно защо. Ние от Лекарския съюз винаги се питахме, кое налага социална дейност да бъде прехвърлена и администрирана към НЗОК. Лекарите по-добре от социалните служители? От какви продукти имат? Социалните служители не решаваха и тогава. Винаги лекари решаваха. Тоест, те изпълняваха отново решение на ЛКК комисия, която е лекарска. Тоест, просто е администрирането проблема и отпускането беше към общините, защото тези пари са от социалното министерство, те са свързани с социална услуга, защото са помощни средства, не се финансират от здравноосигурителни плащания. Не знам защо отидоха в това. Според трябва ли да се върне старото положение към Агенцията за социално подпомагане? Аз мисля, че всеки трябва да се занимава с това, с което му е задължение като министерство. Няма нужда да прехвърляме към НЗОК такива несвойствени. Тези лекари, които бяха задържани, за които в момента се води дело, ако бъдат осъдени, след това ще се върнат ли към лекарската професия или вече? Има много други колеги, които ако имат осъдителна присъда във връзка с извършване на тяхната дейност като лекари, са загубили правата си. Това не е за първи път. Ако имат осъдителна присъда, съдът ще ни изпрати уведомление на колко години са осъдени, като лишаване от права, и ние ще им съответно ще бъдат свалени от регистър. Едно предложение, което правите, е да получаваме всички ние SMS-и за всичко, което е свършено, за всяко отчетено лечение. Това, ако вече функционираше, щеше ли да спре измамата в Пловдив? В случай, пак казвам, това не е здравноосигурително плащане, не касае, но не. Тоест, това нямаше нямаше да получат SMS тези пациенти за това, че са им дали даден продукт, пък те не са го получили. Всъщност не пречи да бъде включено като уведомление. Току-що получихте, въпреки че пациента си ги е взел, получихте инвалидна количка. Не е проблем, защо не? Да. Защото ние научихме, че има и помощни средства, които не са достигнали изобщо до... Дайте пример. Как ще работи тази система с SMS-и и дали наистина ще може да бъде въведена? Ами тя е въведена в много други сфери. В банковата сфера, на други места, където ни известяват. Всъщност, защо трябва да бъде така? Защото всяко действие, което ние правим като лекари и заявим към здравната каса, е всъщност чек за плащане. Ние казваме на името на Иван Иванов, моля да ми заплатите 40 лева, защото аз днес му извърших преглед. Това преди години в банките ставаше само с заявление. След това, след време, банките въведоха, всяка плащаща институция въведе и така наречената 3D парола, или както искате го наричайте, т.е. потвърждение и от още един източник. И ние казваме, това се говори отдавна и от Министерството на здравеопазването и от касата, че е редно, когато такава заявка се направи,
потребителят, на което име е заявена тази заявка за плащане, т.е. другото име е отчитане на медицинска дейност, да получи информация, току-що от ваше име беше заявено такова и такова действие. Кой да праща СМС-а? То ще се праща автоматично. Има електронен идентификатор. Това е задължение. Трябва софтуер да се изгради. Всъщност, все пак някакъв... Той е изграден софтуер. Така ли? Да, той, всичко трябва. Добре, просто нормативно да се уреди. Еми, то най-вероятно ще стане или до края на годината, или от 1 януари. Аха, колко така, пари ще... Така че не, това не е толкова далечно време. Колко пари според вас ще спести въвеждането на тези SMS-и? Трудно е да се каже. Има различни, проучванията са различни, но със сигурност ще въведе дисциплинираща роля, ще има дисциплинираща функция в сега действащата система. Със сигурност и пациенти, и лекари ще бъдат по-информирани и ще почувстваме по-добра сигурност. А за хоспитализации, например, ще се получава ли SMS? Мога ли, да, както си седя на плажа и да получа SMS, току-що влязохте в едикоя си болница? Това е смисъл да се случва. Защото не е добре да обвиняваш лекарите, че не си знаел, че лежиш в болница. Да. Сега ще бъдеш информиран и няма да имаш възможност да казваш след 3 месеца, но аз изобщо не знаех, че съм бил в болница. Би трябвало да знаеш веднага. Колко хоспитализации се извършват в България годишно? И айде да го... На едно да го сложа въпроса, не като два. И колко са реално според вас? Пак казвам, не мога да кажа, защото каквото и да кажа, ще бъде спекулация. Знам, че се планират в годишно около 2 милиона и толкова се извършват. Без да броим тези, които са еднодневните. Mm-hmm. Тези, които посещават само за един ден процедура в болницата, те са много повече. Тези, които са над един ден, са около 2 милиона. Това много ли е? Еми, ако погледнем 10 години назад и видим тогавашните бройки, то се виждат в отчетите на касата, ще видим, че е много. Два пъти повече. Два пъти повече. И какво ни казва това сравнение с 10 години назад, че сега е два пъти повече? Ами основното, което... Много сме се разболели или... Основното, което ни казва, е, че ние имаме ниски цени на медицинските услуги заради раздут обем услуги. Обяснете го. Защото през годините се задържаха цените постоянно ниски, ниски, ниски. Това го знаете, всеки го знае. Последното голямо увеличение беше миналата година с около 32%. Предишните години е било 3, 4, 5 такива увеличения, които дори не покриват инфлацията. И това е принуждавало системата да работи като индукция на пациенти, което в някои случаи е водило до това, че дадена дейност е можела да се свърши за един ден, обаче се върши на 3. Се върши за по-дълго време. И това не е нещо, което е обвинение към колегите. Пишат те 3 дни в болница, ти си вкъщи. Те са принудени да го направят в някои случаи, защото в противен случай не могат дори да помогнат на пациента. Няма достатъчно средства, болниците едва свързват двата края и потискаха заплатите надолу. Дайте по друга тема. Телефоните на личните лекари вече няма да са достъпни. От кога и защо? Всъщност няма мобилният телефон да е достъпен, защото още преди повече от 10 години се въведоха промени, в които се казаха, че личният лекар не е на разположение 24 часа, може да предостъпва тази дейност на неотложна помощ, с която има договор. А сега мобилните лични телефони къде ги има записани? Как са достъпни? До сега беше записано, че трябва да има мобилният телефон на вратата на кабинета. От кога се променя това нещо? Вече от 1 септември. А от сега, от вчера. От 1 септември се изисква да бъде само номера на практиката. Това не означава, че няма да има лични лекари, които ще продължат. Да, това опира до взаимоотношения между пациент и неговия лекар. И тъй като лекаря е на разположение на своя пациент в работното си време по нормативни изисквания, не е редно в събота и неделя и през нощта да го търсят, след като той е уведомил на видно място своите пациенти, кой се грижи за тях, когато той не е на работа. А какъв телефон ще стои вместо личния му? Защото ако е, примерно, стационарен телефон в кабинет, където няма никой и той си звъни, какъв е смисълът? Да не забравяме, че другото изискване на вратата да стои телефон на заместника, т.е. на неотложната помощ. Добре. Или ако той отсъства дълго време, неговият заместник. Така че пациентът не е оставен на произвола на съдбата. Ако е... Всеки пациент е длъжен да се запише данните, които са на кабинета на неговия личен лекар. Телефон на неотложната помощ, телефон на заместващ лекар, ако отсъства и в работно време, защото по този начин той знае през нощта или в почивни дни търси неотложната помощ, а в времето, в което е работно време и неговия лекар
по някаква причина, заболяване или отпуск не е на работа, търси неговият заместник. До края на годината ще бъде въведен, каза здравния министър, стандарт, който да направи ножицата между лекарските заплати не толкова голяма. Колко е голяма сега? Ами, това трябва да се види от отчетите на болниците към министерството. И пример, не мога да ви кажа то. Няма как да знам колко е голяма. Минимума, който знаем, е този, който се плаща като минимален осигурителен доход. Максимума е зависимо от заработката и тя, тъй като е индивидуалните са общо взето конфиденциални, не мога да ги знам. Има данни, които излизат от отчетите на болниците. В някои случаи става въпрос за разлика от 15-20 пъти. Добре, да ви питам така. Сутринта показахме историята на една акушерка от Велико Търново, която каза, че чисто взима 1000 или 1200 лева. Прощавайте точната сума, че не си спомним, но горе-долу толкова, 1000 лева да го кажем. Това стандарт ли е? Не може да се каже, че е стандарт, но категорично е мнозинството. Защото през годините заплатите бяха потискани и държани ниски. Стигна се до там, че средната, минималната заплата стигна заплащането на медицинска сестра и акушерка, дори в някои случаи на млад лекар, защото се плащаше ток, който е по-скъп, консумативи, лекарства, всичко си има цена. Всичко е по-важно от всичко човека. Всичко си има цена, само заплатата нямаше цена. И сега, когато за първи път записахме минимална цена на възнаграждение по закон, така изисква закона в НРД, изведнъж се оказа, че цялото финансиране като стойност на клинични пътеки, на процедури, на здравеопазването е изостанало с не по-малко от 30-40% от това, което е необходимо, за да се плащат такива минимални, които поне да са два пъти колкото минималната за страната. Това не е голяма заплата, да изискваш за медицинска сестра. Два пъти, ако приемем минималната заплата, която ще бъде от 1 януари, са си почти 2000 лева. Да. 900. Тоест, вие твърдите, че минималната, казвате, искате минималната заплата в здравеопазването да е колкото средната в страната. Не е точно така, по друг начин е записано. Не, защото сега по закон минималната въобще в държавата ще бъде половината от средната. Така да е, по тази логика. Но там пише, че трябва да са минималните прагове договорени в КТД, да не изземваме функции на добре, на колегите от имаме синдикат. Един пример, който сега ще дадем за това не само заплатите, но и условията на труд по какъв начин се отразяват на лекарите. Вече 20 дни детското отделение на Врачанската болница не работи и всъщност там децата няма къде да бъдат лекувани изобщо. Включваме на живо Румяна Попова, която ще ни разкаже повече подробности. Руми, здравей! Здравей! Добър ден на нашите зрители. Да, детското отделение на Врачанската болница не работи вече 20 дни. Причината, както вече е ясно, лоши условия на труд, тъй като лекарите не можеха да ползват годишния си отпуск и ниско заплащане, 1430 лева, основна работна заплата. Ще се обърна обаче с въпрос към кмета на града, който и родител, баща на две деца. Как се случва от тук нататък? Ще заработи ли? Няма ли? Вие говорихте с много лекари. Какво ви обясниха те? Защо не искат да дойдат да работят? Повечето предпочитат да работят в частните си кабинети и в диагностично-консултативните центрове. Ясно е, че не е лесно да се работи нощем, че нощният труд не е добре платен, че има проблем с дежурството, но това са проблеми, които се решават. При добър менеджмент и добра организация на работа и, разбира се, добро възнаграждение, каквото на този етап все още няма. Затъм, че това са решими проблеми. На какъв етап е решаването на този проблем? Факт е, че вече има сформиран екип. Въпрос на дни е чисто административно да бъдат регистрирани договорите на педиатрите. Така че предполагам, че от няколко дни отделението наистина ще заработи. Важното е, че екипа вече го има. Успяхме да съберем брой лекари, за да може да и най-вече да намерим началник на отделение, което беше проблема. Защото лекари всъщност има, но няма кой да поема отговорността нямаше кой да поема отговорността да поема отделението. Вече такъв педиатър има. Но тук вече опира въпроса, че има нужда от още лекари. За да може да се върне нивото на компетенция на отделението, трябва още педиатри. Така, преди няколко дни министърът на здравеопазването заяви в ефира на Българско национално радио, че общините по принцип, акционерите не са свършили работата си. Ние не бяхме допуснати на онази среща. Какво се договорихте и какво не направихте?
Аз не искам да коментирам думите на министрата, тъй като не смятам, че институциите трябва да си говорят през медиите. Не е редно и не смятам, че даваме добри сигнали на гражданите. Какво не направихте? Аз мога да ви кажа какво съм направил, какво не съм направил, да каже някой, който знае. Очевидно, аз нямам такава информация. За последните 3 седмици съм провел разговор с над 50 педиатри от целия регион, както от Видин до София. Малките общини включват ли се? И малките общини дори, но те не разполагат с педиатри. В малките общини няма болници. Прогноза за дата, в която детско отделение ще отвори врати? Предполагам, че от няколко дни ще отвори детското отделение, но тук въпросът остава се още, че има нужда от педиатри. Не смятам, че е редно да си говорим кое какво не е свършил, защото ние като община сме направили толкова много дарения и за апаратура, и за ремонти, че ако всеки направи това, така, положението ще е много. Времето ни притиска, господин Каменов. До дни, според кмета на Враца, детското отделение ще отвори врати. Търсят се обаче още педиатри. Това е за сега от тук. Руми, много ти благодаря. В този момент българската кандидатка за еврокомисар Иляна Иванова трябва да влиза в сградата на Европейския парламент, за да бъде изслушана. Така че ще помоля за много кратък коментар на това, което чухте и видяхте. То пример ли е за най-лошото, което може да видим в българското здравеопазване? Това е ремонт на един конкретен случай, който няма да реши проблема. Защо? Защото трябва мерки, които са глобални, за цялата страна. Не. Това е временно положение. Ще закърпим положението във Враца, в друга болница също ще гръмне същия случай. Опира до здравното, до държавата и до здравното министерство, опира повече, отколкото до общината. Опира до средствата, които се отделят изобщо за медицински дейности, в сравнение с дела, който се плаща за лекарства, това трябва да го знае всеки, и до цени на медицински дейности. Защото наистина е трудно да работиш в болница. В целия свят колегите предпочитат в извънболнична помощ да работят в кабинетите си, защото в отделение има дежурства, има тежки случаи. Доктор Имаян Маджаров, председател на Българския лекарски съюз, благодаря ви за този